Това няма го качваме. Само ще го гледаме. Айде давай. Бъд му мазолите. И моите. Айде давай. Какво? Качвай се. Ти снимаш ли бе? Да. Айде, качвай се. А спри го. Айде, няма го качваме спокойно, само ще го гледаме сама етап. Айде, качвай се. Това тук белек ли е? Къде? А пък може си замина. Аз имах ето такъв голям син. Къде си ми? На морето? Не, бе, изчезна. Като бях на 4 години. Аре, батка, Юри Бойк. Мале. Много смешно. Тапа не го мога. Буквално. Аз го мога. Само се скърти ост. Ако падне, не се стане. Ако се изкърчи, ще го вземеш за вкъщи. Да. Ще си го сложиш на касата, на вратата и почнеш предна везна, задна везна. За желязо. За кумия бе. По-добре да си го вземеш за вкъщи, бе. Аз пък у нас нямам мощ. Отивам до Гилма да пикая. Окей. Не дай говори такива работи по време на клип, бе. Това не беше в план. Да прави код. Ти си май. Аз ли съм? Да. Аре, не спирай в никакъв. Аре шеф. Аз повече от 3 не мога. Машина. Майката на раменете. Но аз нищо не мога да правя на лост. Здрасти! Браво! Да го гледам. Е, тук лето си. Една бърза смърт не е готова. Ай, сега е Иво. Ай, тръчим. Ама вие сериозно? Не. А не! И после може Аре бе. А качвай се, бе. На къде после първо? може ли аз? Добре, може. Да знаеш, че качим във Фейсбук. Кажи си Фейсбук. Аз пиша. Валери Петров на български. О, мързим да пише на български. Именно. Много мързи човек. Ама да, ми писава днеска по Фейсбука на български. Къде? Аре, машината. Ко са разкарваш, бе? Ти обиколи с пуската, бе. Така не може. Машина, бе. Пак е нещо. Има хора, където един път не могат да се наберат. Едно. Готово. Едно. Не правих 3. Сега Ти си, да. Той е малки сега. Леко. Сега виж, че малките какво правят. Как казаш? Тениската ми. Но то се е засилва с крака. Е, малки. И е слуга така. Ми давай. Еми, да си каза по-рано. Люш. Давай. Как не мога да правя? Коренно. Добре. Тук ли, да. Силово сега. Кажи силово. Направи го само с скок, че е по-лесно. И без да Ма метеш той не е така. колкото те е висок, бе. Браво. Мен не тека се обръщам, че да не падне. Ай, спирай го вече. И Сега гейм ти. овър. Ай, сега ти показваш пак. Що? Така. Господ Мария първи. Здрасти, народе! Давай. И личи да поех с една ръка. Някой трябва да ги направи. Май няма да помага.
Гадняк. Гати рам. Човек, ще мъкнеш ли? Добре. А, така. Всяка си му журет. Давай! Ти си номер едно! Само ти трябва къса поличка. Да. И бомбони, да. Още малко ще кажеш тампони. Да, ма не ми трябват. Ай, дай кофчика, Валю. Ай, дай лицеви, дай. Не съм направил само 3 литри. Наистина не мога да трая още. Колко направи? Мачи 9. Вече са 10. Са кофчики. Са кофчики, да. Аз ти се си прицаках рамото. Я да видим мощта, я да видим народа, какво рамо има. Дай. Яла. Мале. Такова няма никак. Кога сега е трицепс? Е, това ли? Тикни малко. Това? Да. Мали, виж коста. Така мощ няма да намериш никъде. Които ляга. Вижки цици, вижки плоцки. Да знаете всички момичета, които гледат това момче е свободно, В момента и... търси си жена. Той е малък. Ей, Иво. Какво е? Той му прицака, брат. Е, супер аз. Аз нищо не направих. Супер причак. Вижте, нали има нещо жълто на гащите? Тихо. Имам ли нещо жълто на гащите? Човек. Ай, това ще влее във Фейсбук, бе. Давай, Господ, давай. В нещо. Какво? Я сега ще покажа. Ай, сега набирай се горе. Какво? Но това се набирай малко горе. Аз питам, това да какво? Това е за упражнение за корем. Това са... Корем ли? Ще направя 5, защото си прецаках почти. Е така. Ама вярно, бе. Айде. А сега се набереш 5 пъти и после е на Ивайлорет. Айде, аз не крия някъде. Айде. Аз не мога. Е, виж уморите. Е, сега ще видите каква е машина. 1, 2, 1, 1. 4. 4, нали? Да. 1000. Що? О, е. The Beast. Айво. Почвай ти. Тофлек. Ето Флек, къде О, бегаш? чакай, аз препуснах и елбо. О, да, може и елбо. супер. Само ело настрани. Сега постави ти да си заснел и айде. Само изкепи много. Кое? Не, нещо. Коремно съзор. Е, ти се измори след 1000 лицеви, 5 милиарда Аз не набирания. знам дали ще мога елбо. Гледай да не падне. Не си. Съвет ви дам. Това е. Айво. Ти си. Кой е? Дай лицеви. Аз не мога. 20 лицеви искам от теб. Мале. Аз се правя 5, бе. Добре, колко? Ай, 15. Три. 15. 2. 10. А, така мъж. Колко? Ще ли ги броя? Че бе? 3 или 4? 5, 6, 7, 8,
9, 7, 10, 8, 11. Или 10 или 11. А сега се набираш 3 пъти. Искам мен да ме снимат. Тогава. Ти какво ще правиш? Какво? Ма... Чакай, че трябва да се набере, бе. 1, 2, 3. Сега 2 кофи. 3 набиранки, за да влезеш Кинг Баринес. Три набиранки и 2 кофи. Чакай. 2, 3. И 3 кофички за влезеш Кинг Баринес. А, така. После? Ай, сега малкия. После правиш... Ще демонстрира колко лици трябва да влезеш за Кинг Баринес. Давай. А, така, дай. Не знам колкото той направи. 3, 4, 5, Той ги прави Шест. навънка. 7, Аз ги правя навътре. 8, 9, 10. Гъзът е малко нагоре, май. 10 деца за влезеш Кинг Баринес. Аз се. И на една ръка. 1, 2. Кажи една половина за влезеш Кинг Баринес. Аз мога 3 максимум. Какви са те плавни титаник лици, бива? Това са титаник лици. Ай сега демонстрирай коремни перси. Иво? Но не знам как се е лягал. Абе, набира си кръка. Добре. Добре. Така. Така. Браво, не момче. Толкова. Предзакай. Ти легни направо. Колко? Колко искаш? 3. Ай, дай 10. 4. Едно, Това бяха 5. 5. 6. Ай, да го слушай, бе. 7. 8. 9. Пред 10. Ай. За флеш Кинг Баринес 10. Корени преси. Сега ти демонстрирай нещо, Марио. Аз ли? Какво правя? Ай, сега Марио пича. ето го златното момиче на света. Дай, пушни с лице, брат. Да. С сценарка. Предизвикателството на деня. Ке прави най-половина. Ми ти, аз се разсеях преди това. Гледай сега колко бързо. Да ги прави навънка. 4. 5. Ще седем върху Шест. него. 7. Не. 8. 9. 10. 11. И той направи 11. Нали Кинг Баринес иска 10? И ти една добавка и готово. Сега какво корем преси или на лоста? Първам се набера. Добре. Какво предизвикателство? 1. 2. 2,5. 3. 3. 4. 4 и май заби. А не. 5. И стига толкова. Така му Това заболях какво мазолите. означава? Е, това са истински мазоли. Вижте какво става. В кръв. Моите са фалшиви. Това са гумени, я бега откъде. А това какво означава? И? Да. Смарт. Сега Не брат, с бял маркер. правим най-трудното нещо на този свят. Корем. Корем. Силка. Най-трудното нещо. Добре. За мен не е най-трудно. Мале, колко съм велик. Нали? Напри една скопка или смъртно е, брат. Абе, не мога, бе. Снимайте мазоли. Ай смъртно, че изобщо не ползваш ръце. Сега, ето си. То клип са на почти 14 минути. Магма мия. Елсит, браво. А, не. Котка. Къде е? Там. Бяла. А, не, Май ще лови нещо. Маски. Бе отпред, бе! Страшно. Абе. Идиот. А сега е пак и Вайл. Какво? Ма не съм аз,